Като по-малки, моите приятелки искаха като пораснат да станат балерини, модели, фризьори на кучета, шофьори на камион за сладолед. Аз исках да работя в банка и да боря пари, защото майка ми работеше това. С годините пробвах много неща, но знаех, че не искам да се занимавам в бъдеще с нито едно от тях. Винаги съм обичала разнообразието и комуникацията с хората. Дълго време търсех специалност, която да отговаря на интересите ми и се спрях на правото. Не след дълго осъзнах, че не искам да говоря с хората за проблемите им, а да обсъждам и организирам щастливите събития в живота им. Така се насочих към пиара. Мои познати, които бяха завършили в НБУ, ми споделиха възхищението си от преподавателите и възможността за дискусия с тях. Разказаха ми за галерията в университета, където се провеждат изложби, представяне на книги и много други неща. Реших, че НБУ ще развие креативността ми, а и максимално ще допринесе за професионалното ми развитие. Изборът вече е направен.